Близо 3 милиона долара е инвестицията, а очакванията на собственика са новата фабрика да отруи производствения капацитет на базата в местността Барит на Мина край Стара Загора, която развива дейността си вече четвърт век. По думите на Крушарски, през миналата година близо 40 на 100 от неговите противоградни ракети са използвани за защита на замеделските култури в България. Той отказа да коментират точните количества под предтекст, че става въпрос за търговски данни, но изрази задоволството си от подобрените взаимоотношения с Изпълнителната агенция за борба с градушките, където най-после се убедили, че родното производство е с много по-добри технически данни от Македонското. Според чевката на полигона в Старозагорското село Петрово Диана Иванова, през 2016 година от 25-те площадки са били изстреляни почти 3000 противоградни ракети. Наложило се на няколко. Пъти да попълват запасите, защото първоначално доставените 744 бройки свършили твърде бързо заради лошите метеорологични условия. Тя се надява през това лято установките да влизат по-рядко в действие, но не скри, че само през май екипите са разчиствали облаците вече на два пъти.